Творбите на Тео Лулчев не са само за гледане, те са и за пипане, и за физическо общуване в изложбата "Петият елемент" в галерия Сезони, кураторски проект на Райна Йотова. Тео Лулчев сега е в студиото. С него ще говорим както за участието му в "Петия елемент", така и за проекта "Изкуство за всеки", който бе увенчан с откриването на изложба снощи в една от софийските галерии. Здравей, добре дошъл. Добре заварил. Какво беше твоето вдъхновение за произведението, които представяш там? Когато Райна преди доста време каза: хайде, събираме се група, темата "Пети елемент", тя не знае колко директно ме оцели в десятката, защото тази тема е нещо, което ме вълнува от дълго време. И какво всъщност е пети елемент за мене? И слава Богу, че е различно от останалите колеги, но като си говорихме при Райна и на самата изложба, пети елемент е едно и също нещо в многообразната му форма. Някои колеги го наричат любов, отдаденост, чувство, виталност, а пък аз простичко го казвам човек. Ако четирите основни елемента са събрани в човека, то е висшата форма и еманацията на тези 4 елемента. Друг е въпросът колко хората като цяло, без съмнение, че всъщност те са достигнали до това си съзнание да бъдат пети елемент, но доста често го забравят, като Адам Рухани, който се загледал в себе си и позабравил мисията си. Така и ние хората имаме това усещане, че сме много важни само в кратък период от време, иначе караме в руслото на битовност, на бит и дневни тичания, които ни дават шанс да усетим, че сме специални. Да, и шанс за такъв размисъл ни дават изложби като "Петият елемент". Благодарение на тази изложба и на Райна, която е инициатор на тази тема, защото да събереш 22 човека, които са много различни и слава Богу, от различни поколения, но всичките с някакъв особен поглед на това какво всъщност е духовност, същност, онова чувство в изкуството, което е невидимо, онова, което прозира и блика от самата материална форма, защото изкуство не идва от изкуствено, идва от изкусно. По изкусния начин да предадеш мисъл, форма, идея, да провокираш от наблюдателя други чувства, които не са задължително да съвпадат с твоите самите, е доста интересна провокация. Общуването е всъщност най-интересният момент на правенето на един такъв акт и представянето му пред други хора. Това, което е характерно много за твоите творби, първо формата като кръг и линии, и след това формата като възможност за физическо общуване с творбата. Защо тези елементи бяха важни? По принцип това е един стар начин да се анимира нещо. Когато се направи на честота различна фриквенси, тези линии създават онази илюзия за движение. При преместването на този растър, линеен растър, върху тези форми, които са на основната част на работата, създават чрез движението онази илюзия за мувмент, за движение, за преместване. И ще цитирам не мои думи, на Пол Рент, който казва: не може да има форма, ако няма съдържание. В случая, ако то искаме да предадем някакво послание, то е задължително да си го формулираме ясно и категорично какво ще бъде той, за да бъде получателя да получи тази точно форма и да я трансформира в усещане и чувство. И затова, ако на много изложби се пише "не пипа експоната", при мен то трябва да се пише точно обратното. Пипай, за да може да се случи това движение, да се преживее моето усещане. Дали ще е същото, това вече при всеки човек е индивидуално. Общуването с публиката, в същия момент обръщането към себе си, когато подготвяше тези творби за изложбата "Петия елемент", за какво много ясно си даде сметка, което ти остана много ценно от работата по този проект? Може да звучи така малко гръмко, но през цялото време си мислех за Христос. И го казах онзи ден при Райна, като си говорихме, че всъщност Христос е онзи пети елемент, който обединява в нерелигиозния смисъл на Христос като човек, който е извървял път
доста тежък за самия него, тежък избор и е доказал, че човека е наистина велико творение, Господно. Като заговорихме за Господ, той е невидим, а е навсякъде. Христос е бил видим. И тъй като нашето творчество винаги в някакъв видим свят, то не може да бъде като музиката, онзи невидим елемент, който чрез звук ние придобиваме усещане за чувствата си, за емоцията си, то при нас визуалният свят е видим. Може да се докосне, може да се пипне. Това ми беше в мисълта, като го правех. То не е мисъл, то е особено чувство, като се работи. Всеки, който твори, знае какво е усещането да опиташ да с прости някакви средства материални да пресъздадеш усещане за нещата. Чувство да се предаде чрез форма е провокация, най-малко казано. Каква е вярата ти в живота? Вярвам в човешкото общуване и в човешката доброта. А ако се подходи с добро чувство и с позитивна нагласа към даже агресирания човек на улицата от многото проблеми, които му стискат днеска чепика и са го стегнали за гърлото, то естествено от другата страна веднага се получава същата реакция. И в това вярвам. Каквото подадеш, това и получаваш. Ако подадеш топлинка и внимание и усмивка, то неминуемо ще я получиш обратно. И в тази шумотевица около нас, непрестанна, на всеки в главата му са много бръмбари и баболечки, които джужат. И ако само за миг си поставяме в някакъв час, да кажем, в 11:00, аз ще се усмихна на себе си, то поне 10 човека около тебе започват да се усмихват, без да си дадат сметка защо са усмихнати. Имам чувството, че изрече моите мисли. То затова хората си предават информация и през разстояние. Нещо, което хората добре са забравили, че могат да правят. В студиото продължава разговора с Тео Лулчев. В първата част на нашето интервю говорихме за неговото участие в изложбата "Петият елемент" в галерия "Сезон", кураторски проект на Райна Йотова, изложба, която продължава днес и през утрешния ден. Сега втората част на нашия разговор за един изключително интересен проект, който преди няколко месеца представихме в нашата програма "Изкуство за всеки", училище за самопомощ. Извървяхте голям път до откриването на изложба с творби на участниците в този проект снощи в София, за което също казахме на нашите слушатели. Така че пътя на "Изкуство за всеки" от началото на проекта до изложбата, която се откри снощи. Снощи беше весело и хубаво в галерия Грита на улица Врабча 14. Проектът всъщност се случи благодарение на инициативата София да бъде културна столица на Европа 2019 и програма Европа в 2012 година започна да раздава грандове на отличниците, фондации, които и неправителствени организации, които с своите проекти искат да докажат, че София наистина е едно средище на гражданско общество с тяхните идеи за този град наистина да е по-добър. Нашия град заслужава да бъде и по-чист, и с по-оправени тротуари, и с добра визия, да не е така шумно, визуално навънка по улиците. И благодарение на програма Европа към Столична община, ние успяхме да реализираме този проект. В онзи смисъл проект е изкуство, но при нас е много социален проект, защото студентите на Кофуец Коле, които искат и са осъзнали потребността да бъдат отново градивна част от обществото и полагат усилия да бъдат общност от хора, които са осъзнали, че имат нужда да извърват път на обучение, да се върнат обратно в лоното на така наречените нормални хора. Идеята беше 10-12 човека да работят по проекта, но дойдоха повече. Нека да припомним на нашите слушатели за същността на проекта. Хората, които се включиха в него, идеята и крайния резултат. Това са хора от маргинализирана група, хора, които имат трудности, двигателни, интелектуални, ментални и всякакви трудности, и житейски. Но в група те работиха
под вещото ръководство. Шегувам се, едно младо момиче на 28 години, всъщност тя ми каза, че на 29, Калина Чанкова, която успя с много любов да ги обедини и те да се заиграят от отпадъчни материали, от бутилки, от картони, от вестници, рекламни материали, от намачкан станьол, направиха с такава любов. Ако някой мине през галерията, ще види какво искам да кажа. Нещата не са професионални в онзи смисъл, не са перфектни, не са по онзи дизайнерски чист начин представени. Те са почувствани и лични. Но те са греещи, те са светещи, те са трептящи. Посланника на Дания, негово превъзходителство Кори Йенсен, вчера емоционално говори доста дълго и каза, че всъщност това, което докато говори, гледа, му дават смисъла да разбере какво всъщност е изкуство и какво е смисъла на изкуство. И тъй като хората, които бяха работили, бяха в галерията, аз опитах да преведа колкото съм успял, но видях в лицата им онези усмихнати ъгълчета на очите, което се направи връзка между човек, който е с онази длъжност да представя кралство Дания тук, но тъй като Дания е мястото, където се е случил Кофец Колеб 28 година на миналия век, то естествено е гордост и радост на самия посланник да бъде на такъв. Той наистина беше щастлив да бъде сред нас. През цялото време следи процеса на този проект и беше много щастлив. Поздрави и представителите на общината, които бяха там, разговаряха си дълго и имаше топло човешко общуване, не онова административно, сухо, формално говорене. Той стана празник. Задавай ми повече въпроси, аз не знам какво ти отговоря повече. Ами аз мисля, че естественото продължение на нашия разговор ще бъде разглеждането на тази изложба. Който иска. Не задължително. Както казахме, в галерия Грита, която се намира на улица Врабча. Благодаря много за гостуването тук. Благодаря и аз за поканата. Тео Лулчев в студиото ни.